И така, приятели, измих косата си с продуктите. Честно казано, съм много приятно изненадана. Наистина са подходящи за чувствителен скалп. Вече мога да го потвърдя лично, тъй като моят скалп е чувствителен, моята кожа е чувствителна и наистина се чувствам много добре. Понякога дори от шампуани, които са за чувствителна коса, дори от продукти и за кожата на лицето, за чувствителна кожа не се чувствам добре, но за щастие до сега нито един от продуктите, на които съм представител, не ми се случва такова нещо, тъй като през годините винаги, аз съм споделяла и други видеа, винаги тествам всичко на себе си, считам го това като дар, може да се каже, за моята работа, че кожата ми е чувствителна и въобще скалпа, косата и така нататък, тъй като това пък ми е като барометър и тествайки всеки един продукт върху себе си, ако нямах тази чувствителна кожа, нямаше да мога да преценя правилно. Това много ми помага в работата и ми помага да бъда по-полезна и на всички вас, които искате да ми се доверите. Затова аз с удоволствие мога да кажа, че тези продукти, въпреки че са на тази бюджетна цена, по нищо не падат по-надолу като качество от по-луксозни продукти за коса, които съм ползвала, така че мога да ви кажа, че с две ръце ви ги препоръчвам. Наистина ще останете доволни и очаровани, както за вас, така и за подарък за ваши близки. И както ви казах, тъй като има различни серии, сега в момента няма да обръщам внимание точно на различните серии, точно за какво има, тъй като ако някой от вас има нужда, може да се свържи с мене и аз ще му обясня подробно според неговия проблем какво е подходящо. В този случай това, което аз използвах като комплект, е подходящо за ежедневна употреба, за чувствителен скалп и доста добре хидратира и дължината. Аз лично съм много доволна, защото въпреки че имам нужда в момента малко да пострижа косата си, тъй като тя като е чуплива и е тежка и е гъста, се сляга, но въпреки това, въпреки че нищо не съм правила, просто я подсуших небрежно с сешуара, имам обем в корена, чувствам една лекота в скалпа, чувствам се супер комфортно и не го казвам само защото съм представител, защото ако говоря някакви неща, които не са истина, човек като пробва ще види и ще разбере всъщност, че не казвам това, което е нещата такива каквито са, затова предпочитам